Колко хора всъщност чакат някой друг да ги спаси? Говорих си с приятелка и темата се завъртя около лошите неща в живота. Попитах я, а ти подготвена ли си? Има ли на какво да разчиташ, ако нещо лошо се случи? Тя ми отговори. Има добри хора, все ще ми помогнат. И тогава се замислих. Колко много хора всъщност разчитат на добрината на другите, вместо да се погрижат сами за себе си. Добрите хора имат свои проблеми, разходи, борби. А хората, които чакат, на тях са твърде много. Истината е, че грижата за здравето ни и живота ни е наша отговорност. Никой няма да се погрижи за нас по-добре от самите нас. А вие разчитате ли повече на добрината на другите или на себе си? Пишете ми в коментарите.